Ok, ja sam bar Dino zati gledajte si jako... А, ще отказвам тази, тази няма да я карам, е на 4 прута. Та е аз. Няма си. Що е така, Тонка? Така ли? Е, защо? Еми, що? Е, аче. Ама виж, е, чуй нещо. Не, чакай, що правите така? На нас сериозно, що правите така? Какво сега да бие в 7 ли? Ми да, аз знам кога да правя аз. Не бе, всички са тука, бе. Или... не. Добре, бие в 7. Иня, черпно. Днес не, Тонка, така ще ми го причиниш. Късваш ми сърцето. Добре. Ай, късаш ми сърцето. Ден 69 без секс, минавам с колата през дупките и аз да ударя нещо.